Кажем, че 6 часа следобед нямаше пейка пред Народния театър, на която да не седат младежи с найлонови турбички вътре с по 5, 6, 7, 8, 9, 10 бири. Направо. Много е кул. Да, така някаква мода излиза. Иначе с гостите сегашните, вместо да започнем ожесточен спор за Белене, за каквото сме ги поканили, всъщност ние спорихме през цялото време за пушачи и не пушачи. Пушачи и не пушачи. Той е... Кой кого дискриминира? Тя темата с Белене е точно толкова вечна, колкото и темата за пушачите и не пушачите. И затова сме я кръстили 9-те живота на АЕЦ Белене. Добро утро. Добро утро. Илиян Василев, Виктор Папазов, Кольо Колев, социолог, икономист. От тебе да почнем, защото в началото на предаването тя чете една статистика, не е ми проучване ваше скорошно. Дали беше ваше или на Галъп, май, което вие коментирате. Че 70% и малко искали Белене. Сега аз мога да се фана на бас, че след това решение и аргументацията на Борисов, след една седмица, ако направите, 70 ще са против Белене. О, не, заблуждавате. Не. Заблуждавате се, не е така. Значи тук не става въпрос. Тук не става въпрос за нещо временно, случайно. Тук са смесени много неща. Първо, спомнете си ударът, който така, обществената гордост на българина преживява с закриването на Козлодуй. Там основно четирите реактора. В крайна сметка, ние сме малка страна, имаме малко неща, с които да се гордеем. Нали? Нещо високи технологии, някакви такива неща. Козлодуй е едно от тях. Те не са наши технологии. Те са руски технологии. Не, хубаво, но не само са наши. Значи руски технологии, наши там седат на нашия реактор. Ние го управляваме, ние си го скуваме. Това се гордея с телефона си, който, нали, не казвам какъв е, но аз го управлявам, нали, аз го штракам. Гордея се с образованието си, че можеш. Че можеш да работиш с това нещо, сега да кажа. Другият въпрос е дали изобщо печелиш от това. Не, не, това е съвършено различно. Става въпрос дали се обърне. Не, даже мисля обратното, че напротив, ще се увеличат хората, които смятат, че трябва да има, или хората, които смятат, че така сме били жертвани, България била жертвана с оглед някакви други политически или геостратегически интереси. Ама това на друг език са някакви национални комплекси. Ако питате какво трябва да имаме България, атомна централа или атомна бомба, какво ще отговоря? С всяко положение, българите не са, няма комплекса на имперска нация. Нещо, едното технология и другото технология, едното самочувствие, даже това с бомбите някакси. Значи, по-мъж се чувстваш, ако имаш бомби. Значи, България не, нямат самочувствие на имперска нация, в този смисъл, естествено, че ще предпочете ядрена централа. Това не е ядрена бомба. Добре. Добра новина ли, Илияне? О, разбира се, че е добра новина. Това беше една такава преоразмерена амбиция. Отиваща много назад. Чифте атомни... Не само чифте пищови. Това беше много хубав въпрос с тази висока технология. Това е един от митовете за високата технология. Изобщо логиката на високата технология е ти да я произвеждаш или да участваш с достатъчно голяма част в добавената стойност. Т.е. в веригата на добавената стойност, защото действително ние, ако си купиме Мерцедес си го канеме, също висока технология, но това харчиме. Освен това, този проект беше заченат в грях. Той по принцип е пълен с такива проектни несъвършенства. Значи започва с една абсурдна ситуация, с една прогноза на НЕК за бурен ръст на потреблението. Която вече към днешна дата е невярна. Не само, че е невярна. Тя е катастрофично невярна, защото прогнозата беше за 20% по-голямо потребление, отколкото към днешна дата. Да, представете си да базирате такава свръхогромна инвестиция върху такава непрофесионална и неточна прогноза. Най-накрая какво става? Излизате с едни реактори, с едни мощности, които им чуете къде да се намесят и те по този начин дестабилизират. Втория мит беше за това, че някак си винаги ще можем да изнесем. И износа по принцип е синоним на технологичен напредък и на гордост. Оказва се, и може да прочетете по една много добра статия в Последния капитал, че ние изнасяме ефтиния ток от АЕЦ, с който си намаляваме възможността да балансираме микса ценовия. Да, и продаваме скъп ток на НЕК. Поради което сега НЕК е в много тежко състояние, цените се вдигат,
вземем един кредит, изобщо една, пак казвам, това е проект от минало Виктор, време. Виктор, който са ме го поканили като някакъв глас на разума, така да се каже. Не, не, да, в цялата смисъл. Първо да кажа, че това беше обида по отношение на останалите. Това беше обида по отношение на останалите, абсолютно. Добре, съгласен съм, да. Бихте ли си купили акции от АЕЦ Белене? Да. Защо? Защото... Първо, ако смятаме да съсипаме България и да направим една селско-стопанска изостанала страна, нямаме нужда от Белене. Наистина е така. Ако искаме да имаме икономика, трябва да имаме енергия. Като има... Вижте, телевизията ви не върви без ток. Ема то тока може да идва от много места, нали? Не може, е нужда от Белене. Може, то и от Луната може да идва, не може. Обаче... Сигурно може, но ще е много скъп. По-скъп ще от руския си. И оттам нататък легендата, че нали, аз слушах Илиян, не е убедително. Ама Илиян казва, че хората не само, че няма да дефицита, изнасят. Едни могат да изнасят ток, други изнасят мерцедеси. Така. Но без енергетика ние няма как да имаме икономика. А въпросът според вас сега това ли е? Ние оставаме без енергетика. Да, в далечна, в една средносрочна перспектива след 15 години България няма да има енергетика. Това е... Въглищата не са неизчерпаеми и са мръсни и ще струват все по-скъпо. Аз примерно смятам, че причината Белене в момента да, не, да бъде провален като проект не е толкова геостратегически. По-скоро е може би нещо банално. По-скоро е, може би, двете скъпи централи в Марица Исток, които имат договори за супер висока цена, два пъти по-високо от българската Марица. Май остана. Да, защото Белене, ако влезе, те са мъртви. Няма кой да им купува ток. Ама това е конспирация, т.е. американските инвестиции натискат срещу руските. Не. Толкова сте следно от това. Естествено интереси. Не е много просто това някакъв. Кое да е просто? Че всеки си пази хляба. Всеки си пази интереса. Ама чакай, централи генерират достатъчно много пари и много лесно се купува ново. Чакай да кажа за зрителите, че сигурно не са разбрали. Вие два твърдите, че американските собственици на двете Марици не са лобирали в полза на спирането на проекта Белене, за да защитят собствения си интерес. Не само това. Значи, има и други интереси. Значи, непрекъснато, още от началото, от няколко години, ние виждаме непрекъснато опит, да кажем, в това число и на американското представителство в България, да стопира този проект. И едновременно с това да лансира в една или друга степен, да кажем, американски проект на площадката, да кажем, на Козлодой. Виждаме съвсем ясна битка между Уестингхаус... Не е верно. Кое е дълбоко неверно? Това е дълбоко неверно, ако мога да кажа. Не само, значи... само да кажа. Значи Уестингхаус чака вече четвърта година за реактора си 3+. Откъде ви е това сведение? Извинявайте, това го пише навсякъде, може да отвори. Какво пише? Значи, истината, за да бъде лицензиран, той от още много не е години, от много години. В търсенето на този баланс, тъй като истинската история, която е неразказана за причините, поради които бяха затворени четирите блока, въобще не е лошия Запад и лошите американци, а тоталният провал на съветската технология след Чернобил и загубата на доверие, което фактически не даде възможност на Русия и Русия не си защити технологията. Ние в този случай ние сме купувачи на технологията. Ако технологията, и това не е само за България, в цялата Централна и Източна Европа бяха преждевременно затворените реактори с всички произтичащи за това негативни последствия за съответните страни. Само Русия можеше да защити тези технологии. Тя не го направи. И ние от тогава се мъчим да вкараме американците силоме. Уестингхаус никога не са проявявали желание извън онова, което ние сме стремяли да намерим някакъв баланс. И сега, ако видите, нали, особено пък варианта, по който ги канихме, с руска технология Уестингхаус да влезне, изобщо, пренебрегвайки... Това е много глупава страна, щом строи руска ядрена централа. Е, няма такова нещо. Може би чехите също са много... Ама и чехите... Имайте предвид, че в цяла Централна Източна Европа няма нито един нов проект за нова руска ядрена мощност. Последното, което в момента е в процес на търг, е в Чехословакия, но той не е завършен, за да можем да говорим, но и там шансовете не са много високи. В Ловиса, в Финландия,
направи Фортум опит да удължи с нов реактор, отново беше забранено. Няма такава случка и тя не може да бъде по друг начин. Защо? Защото Арева и Уестингхаус не могат да изнасят на територията на Русия своите технологии и те естествено трудно ще допуснат руски технологии на територията на Европейския съюз. Това толкова ли е трудно да се разбере? С други думи, казвате точно това, което казах, че има тази битка между Уестингхаус и Атом. Между Уестингхаус и България, те никога... Просто, разбирате ли, вътре съм... Уестингхаус ги каним да дойдат и те няма да дойдат. Както и каним да дойдат... Вижте, въпросът е в интерес. Въпросът е в интерес. Забележете, какви са аргументите срещу АЕЦ Белене? Нямаме нужда от ток. Така. Няма пари. Не, диверсификация за мътръсна зона, да ви кажа обективно аргументите. Хубаво, значи естествено никой няма да си сложи атомна централа на Кракатао. Естествено, че това се изследва, вижда се и така нататък. Но основните аргументи. Нямаме нужда от ток. Ето. Е, следващия момент, какво става? И затова няма да правим Белен. Да, но по-специално ще правим още две. Едната в Козлодуй, а другата ще бъде газова електроцентрала. Да, 20 значи, милиарда. Има нужда от това. Снощи, какво да. Казва премиера? Чакайте, чакайте. Той го смята горе-долу коректно, според мен, доколкото и аз съм запознат, разбира се, с нещата. 20 милиарда. Тая държава няма тези пари, никога не може да си ги върне. Асен, момент. Къде 20 милиарда е половината брутен вътрешен продукт? Асен, един прост въпрос. Да. Всички седат и говорят някакви бакалски сметки, фърлят някакви цифри. То това е другата тема. Има доклад на HSBC. 7-8 платен години. 2 милиона. Така. Покажете го, бе. Публикувайте. Сигурно ще го покажат. Няма да го публикуват. Няма да го публикуват. Борисов снощи каза, че щом дойде при него, ще го покажат. Ние сме слушали господин премиера, много неща да казвам, които не са се случили. Да го покажат. Част от проблема е, че 7-8 години тази централа се строи. Няма договор, няма никакъв документ. И това казва с нощи Бойко Борисов. Ние, между другото, ще видим след малко репортаж от една нощна пресконференция с нощи на премиера и на икономическия министър. Той каза, че огромни суми са плащани без никакви документи. Това, ако е така, много хора трябва да ходят в затвора. Това са смешки. Ма не са смешки, как са смешки. Как да не са смешки? Взема, че са смешки. Първо започват разследване и не искам да ви плача, но нещата там са ужасяващи. Казвам ви го в прав текст. А много пъти го чухме и аз не видях нито един осъден продължение на дълги години. Три години премиера говори за този гьол и не е... не знам, прокуратурата може би не е инициирала нито едно разследване. Как така се плащат такива пари без да има договор? Какъв пример? Вижте, нека да публикуват доклада на Уестингхаус. На HSBC. В момента, в който го публикуват, ще повярвам. Имайте предвид, че първо за HSBC доклада. Много добре се знае. Значи ние в момента спориме дали ще бъдат 10 милиарда, дали ще бъдат 13 милиарда. Става въпрос за много пари. Тези пари, натоварени върху... Я го вземе, вие сте икономист и би трябвало да разбирате ефекта върху общата маса на дълга. Дълга е свързан и частния и публичния дълг. Защото само икономиката произвежда, от която частните лица си погасяват частните дългове, от която плащат данъците, които се плащат суверенните дългове. И вие искате да сложите една в дълбочината на кризата, една бомба, кредитна бомба, която ще смучи целия, или пък поне ще ускъпи, или затрудни достъпа на малки и средния бизнес до... Извинявайте, България не може лично, да... Аз лично се очудвам, че вие се опитвате да вкарате икономически аргументи там, където няма икономически въпрос. Чакайте сега, би трябвало да ми вярвате. Аз ви вярвам на вас. Извинявайте, аз само просто чудвам за какво спориме тук. Само ще ви кажа. Не, оставете цифрите. Цифрите, вижте, има финансов модел. В този финансов модел, който и за HBC... А вие смятате, че решението е икономическо, което е взето на базата на икономическо. И икономическо, и финансово, добре. И социално. Къде ви е примерно, давам ви такъв проект, ще ви кажа, защо не е вярно. Проекти, само за да ви кажа секунда. Къде е проучването за въздействие, социално-економическо въздействие на този проект? Имайте преди, че този проект има всичките такива проекти. Добре, само да ви кажа нещо много важно. Окей. Значи, да, икономическо, социално, финансово и така нататък. Вие смятате, че трябва, всички трябва да решиме. Явява се нашият премиер пред всички в този канал и казва: ние няма да строим централата, ако тя е българо-руска. Да.
Значи, ние може да строим българо-американска, българо-руско-френска, българо-турско... Вие не разбирате ли защо той го каза това нещо? Вижте, значи въпросът не е... Ето, сега ще ви кажа защо... Това не е икономически въпрос, не, това е политически. Точно. И се взима политическо, до голяма степен повлияно от геополитически интереси. Защото това дразни масата хора, защото ги правят на маймуна. Не е бизнес, тя е държавен бизнес. Защото ядрената енергетика в целия свят... Един пример само ще ви кажа. Всеки един бизнес... Не, той е друг. Всеки бизнес, особено такъв голям, се застрахова за риск. Ядреният риск, тъй като той не може да бъде квантифициран, той е изчислен, има таван на риска. Най-високото застраховане е на германския пул. Има две организации, което е за 2 милиарда и половина. Тоест, настъпи беда, настъпи щета, до 2 милиарда и половина плащат застрахователи. Всичко друго отива на гърба на данъкоплатеца, както беше и в Фукушима. Фукушима е без застраховка, поне този риск не беше предвиден. 130 милиарда се плаща... Франция, ето сега ще прави, okay. Се прави централа. Едно и положение ще прави. Политически ли е, политическа ли е причината за закриване или икономическа? И едното и друго. Значи не е верно. Не може да е едното и друго. И едното и друго. Не е верно. Значи икономически и тяло политически. Пълна лъжа е, че е икономически. Напротив, много силно икономически. Аз съм сигурен, че публикувайки доклада на HSBC, не случайно го крият, ще излезе, че това е печелищо и е добро. Нали всички яйца в една кошница, никой не иска да слага. Никой не иска да държи. Това е политиката. Но аз като икономист казвам, тежка грешка е да се спира този проект. Това обрича България на енергиен глад. Напротив. Ти ме покани заради там някаква във Фейсбук някакво писание. Видях, какво беше написал във Фейсбук. Погледнете какво се случва в света. Дайте да се дръпнем малко по-назад. Светът е в криза, в рецесия и въпреки всичко, цената на петрола седи на $100. Ако икономиките на всички страни тръгнат здраво, къде ще отиде цената на петрола? Окей, аз съм съгласен с тебе, петрола се изчерпва. Белене не решава от... това въпрос. Да. Чакай, добре бе, прост въпрос. Как ще транспортираме себе си и стоките утре, когато няма да има петрол? С какво ще задвижваме колите? С ток? Откъде ще дойде ток? Ще се намери. И много по-високотехнологични. Най-високотехнологичните държави бягат от ядрената енергетика. Япония, която беше епицентъра на всичко, което се случи в ядрената област, има един реактор, който работи. Германия бяга. Всичко. Това не са държави, които... За разлика от Франция, да кажем... Франция, извинете, в новите технологии, в рейтинга на високотехнологичните нации, Франция не е в топ 10. Така че... Значи тя ще ги... Най-сърдечно ви благодаря за страстта, която вложихте. Последно, и за това, че... Този запис ми е интересно да го гледаме след 10 години. О, ще ми е много интересно, кой много ще се срамува от това, което е казал. Не е лошо да сложим и по някой репортаж на Ирина Цонева от снощи, пресконференция на премиера и икономическия министър в 10:30, както ви казах, снощи в Министерски съвет, с позиции по Белене и газовата бъдеща централа. След участие в предаването Панорама на БНТ, премиерът Бойко Борисов покани медиите в 22:30 с нощи в Министерския съвет, за да чуят лично министър Делян Добрев как са протекли преговорите му в Москва. От думите на министъра стана ясно, че България ще получава с 11% по-евтин газ от Русия през оставащите 9 месеца от договора за доставка на суровината с Газпром, но в замяна на по-активно съдействие за изграждането на Южен поток. До тези 11,1% отстъпка обаче не се е стигнало лесно. Първото предложение на Газпром бе за 4,5% отстъпка, в последствие за 8,9%, в крайна сметка стигнахме до 11,1%, ако не се лъжа. Това се равнява на 130 и няколко милиона долара, за да можете вие да прецените дали е малко или много. В замяна България и Русия са се договорили да ускорим всички дейности по газопровода Южен поток, първоначално с изграждането на морската част от страна на Газпром, а в последствие и на българската част. Амбициите на руската страна са, след като договориха с Турция Южен поток да мине през икономическата зона на Черно море на Турция, за което те получиха 10% отстъпка, е декември 2015 година по този поток или по тези тръби да тече газ.
С една дума, трябват и много бързи и съкратени срокове, което ние ще им осигурим, защото нашия интерес е също такъв. Колкото по-бързо потече газ, толкова повече слагаме брояча и си отчитаме нашите транзитни такси. Другият важен акцент от мисията на Делян Добрев в руската столица бе да съобщи решението на българското правителство, подкрепено от парламента, да се прекрати строежа на АЕЦ Белене. Пред медиите Добрев разказа, че руският вицепремиер Игор Сечин, с когото се видя в Москва, е бил в течение на разговора, проведен между премиерите Бойко Борисов и Владимир Путин за Белене. Ето защо Сечин бил наясно, че по време на този разговор е поет ангажимент нещата по проекта да се уредят по един приятелски начин, без да има дела, съдебни процедури или някакви извънредни искания за неустойки. Не стана въпрос въобще за неустойки или за съдебни дела. Единственото, за което сме разговаряли, е да платим готовото оборудване и това, което в момента материали, ако има и други разходи. Министър Добрев заяви, че двете страни са се споразумели за създаване на работни групи от страна на НЕК и Атомстройекспорт в рамките на месец. До края на април те трябва да изчислят и запишат точно каква е свършената до момента работа, колко струва изработеното оборудване и колко евентуално НЕК трябва да доплати. Премиерът Борисов отново съобщи, че в момента на площадката на Белене няма нищо построено, а само гьол. Ние сме давали пари да го укрепиме, за да не се компрометира площадката. В противен случай този гьол щеше да падне отстрани земната маса, да го напълни и да замине. По думите на Борисов, до този момент са похарчени 602 милиона лева държавни пари, за да се разруши построеното старо и да се разчисти площадката при повторното стартиране на проекта. И реално огромните пари на данъкоплатеца изобщо не били отишли за реактори. Още с започването на проекта той е компрометиран и аз считам, че рано или късно ще се потърси наказателна отговорност за лицата, които са нарушили закон. Този трик да довършиш уж нещо построено, впоследствие да дадеш повече от половин милиард да го разрушиш и да започнеш нещо ново без нов търг и конкурс, според мен е абсолютно нарушение на закона за обществените поръчки, за прозрачността, за конкурентоспособността и всичко останало, което ви дойде на ум. По третата важна тема, обсъдена в Москва, тази за евентуалния строеж на газова централа в Белене, министър Делян Добрев обясни, че идеята се сторила интересна на Газпром, но те казали, че трябва първо да я подложат на анализ и след това ще ли да кажат дали тя е изгодна за тях или не. Министър Добрев подчерта, че става дума за изцяло частен проект без ангажимент на държавата, нито за изкупуване на електроенергията, нито за участие в строителството на бъдещата парогазова.